Здравейте, аз съм Стефан. А ние сме дваманаци и половина. Здравейте! Тъй като сме под карантина и си стоим вкъщи, не се раздвижваме много. И реших да ви покажа една моя тренировка, с която да се раздвижите вкъщи. За тази тренировка ще ви трябва стол, гирички, или ако нямате гирички, можете да използвате книги или шишен с вода. И постелка. Така, трябва да качвате с единия крак, слизате с същия. После с другия крак. Качвате се и слизате. Бъдете с изправен гръб. Добре да дишате равномерно. И ръцете да са ви ето по този начин. Правите го около 5 минути. За следващото упражнение ще са ви нужни гиричките и правиме напади, докато вдигаме ръцете с гирите. Това упражнение го правите около 1 минута. Идеята на тази тренировка е да правите тези упражнения без почивка, за да може възможно най-много да освободите тялото. Така. След това правим лицеви опори. Така. Правете горе-долу по 10 лицеви опори и ще е добре. Следващото упражнение – коремни прес. След като сме свършили с корема, хубаво се разтягваме. За да може коремните мускули да се разтегнат хубаво след натоварване. Следващото упражнение отново ще ви трябва да пускате. Скачате. И половинката от дваманаците. А следващото упражнение е столче, което ще правим около 1 минута. Следващото упражнение е тичане на място. Да направим разтягане, за да се разтегнат хубаво мускулите, както е и задължително преди тренировка да се направи загрявка.
беше моята тренировка, а сега ще видите нещо забавно. Днес ще ви покажа как да тренирате и да се забавлявате с един обикновен тренировъчен ластик. Така, първо връзвате ластика на лъст. И ако ви е трудно да правите лицеви опори, има и по-лесен начин, докато свикнете. Вкъщи сте, скучно ви е, скачали се, нямате батут. Има лесен начин. Имате си истински трамплин. Трето, не сте разтегнати, искате да се разтегнете. Има лесен начин за мъжки шпагат. Четири, лифта. За него трябва да сте по чорапи. Пето, подготовка за женски шпагат. Шесто, едната потия. Забавно. Не, чакай пак. Това беше всичко за днес. До скоро! А ние сме дваманаци и половина.